Извинявайте, имате ли огънче? Не, съжалявам, нямаме. Мерси. Чага, пич. Огънчето се намира? Нямам. Как така, бе? Нямам. Тая цигара с какво ще запалиш? Нямам. Имаш или нямаш? Не, ще се пазика с нас. Пазика се според мен, аз така си мисля. Ара. Не, бе, нямам. Остато. Жив и здраво си. Огънче? Не, нямам. Отново? Здравей. Стояне. Здравей, Филип. Как си? В остава. Всичко е наред, къде ще гледаме мача? Кво? Кво става, що? Що си с Рокля? Това е пълто, Филип. Добре, ама що си с пълто? Ти ли харесва? Еми, не, пълтото е супер, обаче... Кво става това? Ви мислих си, че не се получи по-добре така. Това някакъв номер ли е? Не. Защо трябва да е номер? Еми, защото си дошъл с Рокля, братле? Ми да, не, аз така се чувствам по-добре. С Рокля? Да. Ти е баш ли си? Не. Как така? Ами ето така. Братле, какво става? Що си с Рокля? Какво става? Пак ти казвам, това е пълто и така се чувствам добре днес. Ти що добре, братле, не ме интересува пълто ли, какво ще си облечен като педал, братле? Е, това те питам. Брат, ти ако си мислиш, че с това кожняк не си педал, жестоко се лъжеш. Бе, ти ебаваш ли се, бе, бата? Не, не се ебавам. Не се ебаваш? Не. Дойде ми тука с пълто, така ли? Ага. Какъв проблем? И проблем е, че с пълто. Ей, това е проблема, братле. Сигурен ли си? Да, защото си облечен като педерас. На теб душичката ти е като педерас. Нещо, че си с кожен яки. Абе, я си би майката, бе, бата.
Дурмас, пренесъл се на левия фланг Джимми Дурмас. Светли лампата. В наказателното поле много опасна топка. Бе натисната сякаш Петър Занев в тази ситуация от Маркус Берг. Напоследва обаче сигнал от Пауло Талиавенто или неговите асистенти. И играта продължава с странично хвърляне в полза на Швеция. О, Емил Форсберг бе забравен в наказателното поле на България. Изигра всички Микаел Лустик с завъгващото движение към центъра на терена при това изпълнение на тъч. Форсберг обаче избърза с подаването в наказателното поле и нещата за Пламен Илиев се разминават благополучно. Божидар Краев заменя Станислав Манолев. Абсолютно логична смяна. Много сили хвърли Станислав Манолев. Сега ще видим и неговото попадение в 12-та минута. Отличен във въздуха срещу Мудвик Аугустинсон. Станислав Манолев се разписа за пети път с националната фанелка в своя матч номер 49 за България. Сега отстъпва мястото си на младото крило на датския Мидтиланд от това лято. Божидар Краев премина от Левски в Мидтиланд за около половин милион евро. Доста проблеми да намира място в стартовите 11. Кое е? На врата? Суперлига, поне в първите седмици. Същия педал от миналия. Славчев успява да свали за Чочев. Отказа се да стреля Чочев. Разбира се, това бе най-разумната снимка. Ситуация на Делев. За Занев. Петър Занев успява да подаде към Славчев. Сега шанс за Неделев да свали. Се... Подаване към Ивелин Попов. Топката е насочена. Къде е правил? Страхил Попов сега я връща в наказателното поле. Божидар Краев успява да играе. Симеон Славчев в наказателното поле пада, но твърде артистично няма как. Сега там има автокъща. Подобна ситуация. Пауло Талиавенто категоричен с жестове показва, че играта трябва да продължи, но това напрежение пред вратата на Робин Олсен със сигурност е окуражаващо не само за 11-те на терена, но и за всички по трибуните на националния стадион Васил Левски, около 15 000. Помниш ли първият път, като ме заведе там? Беше взел пистолета на Войчо ти. Доста рано откритото първенство на Съединените щати. Още една неприятна новина в спортно отношение. България няма да бъде сред четирите най-добри отбора на европейското първенство по волейбол, след като преди малко Сърбия... Как се кажеш, някакво... Футболен план към момента... Екзотично име имаш. ...на Швеция. 2-2. Резултат, който естествено по-скоро влияе на нашето самочувствие и на това най-накрая да надигнем глава срещу този съперник. Естествено не говорим за каквито и да било прогнозни шансове за това можем ли да играем на световно първенство или не. Играем за което си най-вече тази вечер на националния стадион. Към момента можем да бъдем доволни от така, дух и колектив, за който Петър Кучев, така се каже играта. Обясняваше, че иска да види на тези. Да играем на Байкал. Готови да направят. Помниш ли правилата? Повече, един шпагат повече, за да помогнат. Чудесно Ивелин Попов първо владя, след това финтира Себастиан Ларсон. Подхожда му на нашия капитан да. Тази вечер да направи такова отиграване. Така и не стигна до края. Тодор Страхно беше. Получи топката от Страхил Попов. Улъв пас наляво към Петър Занев. Има необходимото пространство Занев, за да центрира. Хладнокръвно обаче Андреас Гранквист. Нищо не се е променил май. Робин Олсен да няма още проблеми тази вечер. И се справи вратарят на датския Копенхаген с тази детинска задача. Линде. Поправи се. Как беше песничката? О, земното кълбо е пълно със страхливци, колко ще си жив, избираш точно ти. Едно, две,